И здравейте на всички, аз съм Niki47. Днес ще ви покажа моя сървър EvilCraft, аз съм Owner. Ето ме. Това е спауна, супер готин си е. Вили ендър честове. Сега ще ви прочита Рулес. Рулес, не грифай, не псувай, не пиши на капсулък, не искай. Т.е. ако си геймод, модератор, админ, не давай айтеми или бан, не искай айтеми, не спами или мют, не ползвай хак, не искай геймод 1, opfly, owner hunter, owner видлек, админ дадеят и още един админ има. За да направите money, използвате команда sell, наказание за искане на айтеми тембан. Сега ще ви прочита как да си смените ника, да си го направите цвет. Значи, за да смените ника, дайте $250 на админ. За да смените ника и цвета, дайте $500 за админ. А за да добавим завъртулки, дайте $1000, т.е. под завъртулки, както е на мене, тези. Така. Това е спална. Сега едно момче в как да го кажа, в кандидатура за билдър. Сега давай, Боби, мога да кажеш нещо. Да им кажеш здрасти. Ето това е моята къща. Чакай, тук съм, скъпи приятели, извинявам се, че спрях на пауза. Ето, той е почти готов с къщата си. На колко етажа ще ти бъде? Колко? 5. Уау. Значи, да ви обясня по-подробно. Значи, за да станете билдър, трябва да направите хубава къща и също така и да е голяма. По този начин, защото билдъра има командата fly и командата gamemod. Това са едни от хубавите команди за това си, значи fly и gamemod са най-използваните команди. И затова правите къща на колкото искате етажа, може да е малка, но да е красива. Както искате, каквото ви предостави въображението ви. И така, сега гледаме къде Ганджа какво прави. Извинявам се, ама някой ми писа и не ме интересува кой. Добре, мен не ме интересува, но пак си гледам. Написам. Извинявам се, давай Боби. Ето това е сървъра, много е хубав. Има 2 оунъра и 2 админа, така мисля, да, няма модератори. Не знам, още не сме решили с другия оунър как да станеш модератор. Това е проблема, не знам, още не сме решили. Трябва да решим как. С кандидатура може би, както за това, не знам, не съм сигурен. Трябва да се разберем. Така, я да влезнем. Доста е широкичко. Аз ще го кача в YouTube и ще напиша. И трябва вие да решите IP-то на сървъра, моя Skype не искам да... Добре, няма значение. Ще сложа IP-то и Skype ми в описанието. Сървър е много готин, канете приятели, няма да бъдете разочаровани от сървъра. Може ли малко по-бързо, защото имаме още 6 минути? Малко по-бързичко, защото имам още 6 минути да снимам, защото не съм се регистрирал за Bandicam и повече от 10 минути не мога да снимам. Но спокойно. Да, мога. И това ли ще ти е къщата или правиш сега? Значи ще разпечелиш, така си мисля. Но трябва първо да направиш къщата. Чакай, ти строяш ли до моя хом да го покажа, какъв е тъп. Бе ми го хома, да, това ми е нещо джъмп, че съм си направил.
Както като снимам ще ме прекъснат. Това е някакви мини джъмп, че си направих тук, защото нямаше какво да правя. Значи идвайте, давам награди. Не знам какви, не казвам. И да знам няма да ви кажа. Лесен е джъмпа, просто сега малко ми лагва като снимам. Мини джъмп. Има още един голям джъмп, обаче нещо е много объркан. Докато има джъмп, нещо се изгубва и не мога да намеря къде е края. Така. И много мразя така, докато снимам някой да ми пише, трябва да си изключвам скайпа. Така, сега да гледаме какво прави нашия човек. Каква къща прави. Мисля, че ще бъдеш достоен за билдър. Да, видя го. Няма нищо. Давай. Warp spawn жорето. Как се правише warp? А да, жорето spawn. Добре бе. Как беше to spawn? Не. Не помня как се правише той. Боби? Добре, spawn. Само аз на не. Трябва да се осветиш, да я заведеш чак тогава. Излизам на праса на инкогнито да не ме търсят. Много мразя, докато си нямам някой да ме прекъсва. Абе, добре бе, защо просто ни каза да ти дам една каменна брадва да му чупиш? Не съм за една каменна брадва. Не ти една вземи каменната брадва. В принцип не трябва да го правя, защото снимам сега, да може малко по-бързо да се развие клипа. Аз не обичам, не давам айтеми, никой. Дори да ме молите. Не давам айтеми. Кой може? Така, надявам се клипа да ви е харесал. И сега е в момента да ви кажа, абонирайте се за мен. Давайте лайкове, коментирайте. Пращайте сървъра на свои приятели, за да може да става... забравих да ви кажа, всеки ден правим ивенти, когато реша, евент правя. Когато реша не ми пречи, но не трябваше точно това да стане сега. Няма нищо. Не е проблем, аз говорим тук си строй. Ама гледай да не таковаш. Като го правиш, пари го само с бяло дърво. Чуле? Да няма по къщата и други дървета. Други видове дървета. Както на онази предишната там. Тази гледай да е така. Да, и гъби има отгоре, и крави, и прасета, и всичко, нали? Не му обръщай внимание, и на мен ми пише, обаче не ми пука. Знаеш ли какво? Една много добра идея можеш да ти дам. Да ги направиш по-така да е къщата, виж? Това е така да го направиш, така по-готино ще изглежда. На краищата това да го щупиш, така да стане малко по... смисъл така, виж, така да бъде.